Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в поредният епизод на Thursday Movie Club. Днес съм не само с очила, но и с шапка. Здравейте и от мен. Днес на гости ни е Бохо Стопакбашян. Здрасти, Бохо, как си? Здрасти, поздравявам те за името. Много хубаво каза. Благодаря. Упражнял съм се в банята цяла сутрин. Даже ме и попита преди малко как се произнася. И... Може би да, може би не. Никога не го сбърках, преди че не го поправих. Бохо Стопакбашян е режисьор по монтажа. Кариерата му на монтажист започва като асистент в Столичани повече, като постепенно се издига до режисьор по монтажа. Монтирал е сериалите Sunny Beach, Братя и Мен не ме мислете, както и филмите Дъвка за балончета, Диада, Сръбският Мегдан, Black Lotus и други. Започваме. Нашите гости винаги са един и същи въпрос. Как започна да се занимаваш с кино? Така, нали знаете, че в гимназията, поне за всеко едно момче, има един приятел, който го отваря на абсолютно всичко в живота му. Като започнем от комикси, от това какво харесвате, дали ще харесвате маратонки, какви видове маратонки и така нататък. То мой приятел се казва Явор, който във всичко беше преди мен. Ама буквално всичко, и той му открехваше, примерно, настолни игри. Ние играхме много, има игра Magic the Gathering с карти настолни и така де. Той му открехна и така да се каже на постпродукцията, като даже не беше монтажа, а беше някакви стикменчета в някаква 3D програма, които тичат и в един момент падат, и защото нали, спира анимацията, чупат им се краката и изпопадат. И някакви такива неща. После той започна да монтира и ми показа и монтажа, Sony Vegas, и правихме едни видеа, AMV-та се казват, на примерно Dragon Ball Z, нещо, което много гледахме тогава, беше много популярно, и Наруто. И ги монтирахме с музичка отдолу, като музикален видеоклип, и човечето си отваря устата и ние слагаме репликите от песента, да прилича се едно, има някакъв синхрон, някакви такива детски монтажчета. И това ми беше хоби. Оказа се, че имаме семейни приятели, които Гаро Мурадян е мъжа и Александра Фучанска е жената, която всъщност е монтажистка, се оказа, и тя ми каза, че такава професия съществува. Аз като, може би по-голяма част от хората, без да обиждам аудиторията, си мислих, че киното е режисьор. И това е. Че няма други хора. И се оказа, че всъщност има такава професия, това, което аз правя. И казах, това ще е. Тогава бях 10-ти клас и от 10-ти клас почнах да се готвя за надпис. И това е монтаж, няма други изпити? Няма нищо друго въобще като професия. Колебания никакви. Никакво колебание. Казах, да, това ще е. Това ми се отдава, това ме кефи, супер яко е. И буквално 2 години се готвех за надпис. Четах някакви литератури, Марсел Мартен и какво ли още не. Неща, от които нищо не разбирах, но пишеше, че трябва да ги прочета. А само да попитам, да ориентираме зрителите горе като време, кога е това? Коя година? Предполагам 2000 и някоя, или? Аз завърших, мисля, че 2012, значи съм влезнал 2008, 2006 да съм разбрал за монтажа като професия. Ти си бил тогава 16-17 годишен. Да. 10-ти клас, не знам кой си пада. Нещо такова. Нещо такова е. Но тогава буквално разбрах, че съществува това нещо. Нямах никаква представа, защото моите родители не се занимават с изкуство и с кино и така нататък. И... Усещал ли си през годините, които си учил в надпис, тази липса на друг човек в семейството, който да е от гилдията, така да кажем? Усещал ли си? Питам те, защото аз съм бил в художествено училище, не съм дете на художници, имах много съученици, второ-трето поколение художници. И аз го усещах така, като... аз съм вътре в гилдията, ама не точно някакси. Разбирам какво имаш предвид, защото и при мен беше така. Имах много съученици в надпис, които нали, родителите се занимават или са актьори, свързани по някакъв начин. По някакъв начин, да. Но не съм усещал наистина никаква разлика, защото аз наистина толкова горях в това нещо, че за мен беше надпис като Хогвартс. Ама като казвам Хогвартс, не преувеличавам. Наистина беше някакво супер вълшебно място.
Защото училището въобще не го харесах, не си харесах гимназията въобще. И не, че нещо са ме тормозили или нещо такова, не е имало такива неща, просто аз не обичах да уча, не ми беше приятно. Въобще, радвам се, че свършиха годините в училищните години. Понеже изглежда в надпис и влиза с доста сериозни очаквания, колко от тях се оправдаха в момента, в който завърши надпис? Ами нямах очаквания всъщност, като влезах в надпис. Аз буквално не знаех какво ме чака. Единственото, което знаех е, че имат тегави изпити, за които трябваше наистина да се готвя. Аз се готвих 2 години по дяволите. Какво ме попита? Очакванията в надпис. Да. Защото не кажа, че като Хогвартс си го представял. Не съм си го представял. То беше такова. Така си го възприемал. Да, така го възприемах, защото толкова интересно беше, толкова интересни преподаватели, предмети. Буквално един от моите преподаватели по монтаж и въобще в нашата си катедра, Маргарит Николов се казва, той ни каза нещо, което наистина беше много силно тогава. Усъмнете се във всичко, което ние ви казваме. Съмнявайте се във всичко. На мен до сега преподавател такова нещо никой не ми беше казвал. В училище всички ти казват, това, което ние казваме, е закон. Нали? Вие трябва да ни слушате, да изпълнявате, ние ви пишеме оценки. Влизам в надпис, то е точно обратното. Усъмнявайте се във всичко, което казваме и го проверявайте и работете да се усъвършенствате като хора. И якото беше, че нас не ни учиха толкова на монтаж, колкото как ние да се развием като личности. Да. Което беше много, много яко. Ето всъщност е в основата на това и да бъдеш добър специалист, това, което правиш. Сигурно. Да. Сигурно. Браво. Това са хора, които са преподавали. Повечето са вече пенсионери, но те са го преподавали това с години. Най-вероятно те в началото не са били така. Да. И те с времето са научили някакви техники, как по-добре да се справят с млади глупаци като мене. Между другото, интересно това, което казваш, защото с хората, с които говорихме, бяха гости преди теб тук с нас. Имаше различни впечатления от това, което е било за тях надпис като университет. Има хора, които казаха, че не е било тяхното място, не са го усетили. Ти си един от първите хора, които каза, че за него това е било магия. И това е много интересно, защото реално показва едно и също училище в различна светлина. Може би различните хора припознават и намират различни възможности в това, което им се предлага там. Може. При мен наистина това, че се запознах и се срещнах с себеподобни на мен. Да. Това много ми помогна. Защото в училище нямах хора, които се занимават с кино, имат моите интереси, а в надпис беше пълно с такива хора. То буквално се едно влизаш в една общност, където без да се познавате, всички мислите за едно и също. Да, специално селектирани себеподобни. Да. И беше мега фън. Буквално първата година, защото ние имахме свободно избираеми предмети. Аз първата година си взех всичките, които трябва да вземеш за 4 години. Аз буквално не излизах първата година от надпис и си взех всичките такива предмети. Какво прави останалите 3 години? Почнах да работя. Тоест, директно знанията, които си усвоил, си започна да ги прилагаш като практика. Така да кажем, защото свободните избираемите бяха по-скоро религия и митология, стил и етикет, много отново изграждащи човешкия характер неща. Някаква философия, психология, такива неща. Не са конкретно специализирани в киното или още по-конкретно в монтажа. Човека, който в монтажа ни научи на А и Б, разбира се, Нина от Абармакова, която най-вероятно всеки, който идва тук и се е свързан с монтажа, произнася това име поне няколко пъти. Вече няколко пъти гарантирано е споменай. Сигурен съм. Кой ти е първият проект, в който започваш да работиш? В сериал, предполагам? Или? Столичани в повече, което се случи, мисля, че бях 3-ти курс. Или бях завършил точно 3-ти курс, може би начало на 4-ти, но беше приблизително близко към края на обучението ми. И там стартирах, като първата ми работа беше като асистент и едно лято
правех, защото те бяха готови вече с целия сезон, правих всичките промот на 12 епизода. Лятото това ми дадаха, за да ме пробват. Направи всичките промота. В една сграда беше на майната си, пътувах с 2 градски транспорта. Беше много далеч. И даже имам брутална история, момчета, която ще ви разкажа. Супервайзера Христо, който в момента много работим заедно. Но аз буквално за първи път отивам на работа някъде. Тъмън съм нает. И има мега голямо напрежение в мен. Преди това аз съм водил разговори с продуцентите на този сериал, което за някакви важни хора. Аз буквално треперя. И отивам там, сядам на компютъра, той ми обяснява къде са нещата и аз почвам да си работя, да си бъцкам нещо, да си цъкам първия ден. Аз този човек не го познавам, буквално влизам, той е запознат, че аз ще дойда, сядам и минават 2-3 часа и той влиза през вратата, ама с шут през вратата и почва да крещи обезумял и потен. Какво си направил? И аз викам, какво съм направил? Епизода е излезнал в онлайн, някакъв епизод е ликнал онлайн. Какво си направил? И аз съм такъв, пичове, направо усетих в устата си вкус на метал. Това е нещо, което преди да умреш усещаш. Разбираш? И такова чувство. И викам, аз ли го направих, как го направих това? И той излиза от вратата и следващия един час, който седях в тази стая, нищо не пипах, буквално бях замръзнал така пред екрана, докато не мина, примерно, работния ден и излизам от вратата супер плах и го виждам Ицето в другия край. Той спокойно, те от Войо са го аплоднали и някой го е рипнал оттам и го е качил. Защото точно тогава излезна Войо. Нали Войо беше това на BTV? Да, Войо. Буквално в този период беше излезнал Войо и то една седмица преди да излезе епизода, те го качваха във Войо. Ексклузивно тия, които са платили. И разбира се, някой го е рипнал и го е качил в Замунда. Но той обвини мен поради някаква причина. И в момента, тъй като работим много заедно отново по проекти, по сериали, правя абсолютно всичко възможно. Всеки път, когато мога да го напрегна и да му създам проблем, да го направя и да му напомня за тази история. Но беше наистина много тежко тогава. Направо. А казваш ли му аз полко накрая, защото и това е ключово? Не, той е абсолютно наясно защо му го връщам. Но това е... Аз по-голям шок не съм имал в живота си, работен от тази ситуация. Но пък те калил всеки следващ шок, вече нищо не е за теб. Да, наистина беше много гадно. Ама много гадно. Мога да си представя какво е. Много е тегаво в сериалите, наистина. Ние сме имали не ме мислете някакви ситуации, дето усещаш... Да. Аз бях сигурен, че аз съм го направил. Той толкова беше сигурен и ядосан, че аз бях... директен. Да, аз бях убеден, че аз нещо съм объркал. То какво да го бъркам? Аз си цъкам в монтажната програма. Няма как да... Не аплодваш нищо. Да. Викам, нещо съм натиснал сигурно. При експорта тук не има си видял сървъри, онлайн за мундът. Да, просто... той даже няма експорт и той за 4 часа като експорт. Млад, зелен и глупав. Ти имаш много пълнометражни филми. Как покрай сериалите ли стигна до първия от тях или колегите от надпис? Май... чакай да помисля. Май Дъвката. Дъвка за балончета май ми е първия. Това ти е първият филм? Пълнометражен филм, да. Много як филм. И то е на Роги. Станислав Тодоров Роги е режисьор. И всъщност аз не го познах от Столичани в повече. Вече бях станал режисьор на монтажа в този сериал. Благодарение на Роги, в интерес на истината, защото за да станеш режисьор на монтажа, режисьора трябва да каже, този човек се справя. Колко време ти отне да станеш режисьор по монтажа и как така ти се случи, че успя да станеш режисьор по монтажа? Колко време, значи на този сезон, дори мисля, че беше 3 или 4, май беше 3 сезон, на който правих промотата. След като направих всичките тия промота, очевидно не бях уволнен след тази случка. Казаха, окей, можеш да монтираш. Защото това да правиш промота лятото е най-безобидният риск, който могат да поемат за един човек, защото ако не станат, просто някой друг ще ги направи. И следващия сезон директно започнах като асистент-монтажист да подреждам материал и така малко по малко почнах и да правя груп монтаж. Така че направих
следващ сезон. После направих още един вече с грубите монтажи и буквално се случи един ден, аз трябваше да седна с Роги. Да направя един епизод, който после да гледаме заедно с продуцентите. По някаква случайност така се случи и направихме си го и след това говорих с продуцентите, че искам да стана режисьор на монтажа, че това е идеята, нали, аз за това съм учил и това ми е било плана като цяло. Те казаха, добре, ще говорим с режисьорите и така. Благодарение на Роги на практика, защото той е одобрил това да се случи. И след това направихме заедно Дъвката. Въпросният Дъвка за балончето, който е първия. Много як филм, гледайте го ако не сте. След Дъвка за балончета, как стигаш до чуждестранните пълнометражни филми, които си правил? Там пък се случи благодарение на Тошко Чупкънов, с който направихме един сериал Скъпи наследници, който мисля, че беше един от първите сериали, които бяха така с повече епизоди, по 50 епизода на сезон. След като направихме този сериал, а там бяхме много хора, защото бая екип бяхме 4 режисьора по монтажа, мисля. Да, толкова бяхме. И след този сериал Тошко ми се обади за един филм, който е романтична коледна комедия. Една фотографка отива в кралството Пантрея да снима кралското семейство и тя се влюбва в принца, който, разбира се, е сгоден за една докеса, която е лоша, лош човек. И те се разделят и той се влюбва в въпросната фотографка, която е пък и бедна, разбира се. И всичко става красиво и вълшебно. Аз обожавам тези филми. Даже седа и си гледам, чакам Коледа да дойде и Netflix да ме зарият с подобни филми. Така наречените Hallmark филми или как ги наричаха? Така наречените Hallmark филми. Те не са конкретно за Hallmark, но ползваме там... Hallmark като нарицателно за този тип филми. Тук имам също интересна история. Давай смело. Как се случва разговор с продуценти на такъв тип филм? Защото хубаво Тошко казва, нека този човек да монтира филма. Но това са продуценти, които са от Франция, с италианско потекло и те правят такива филми. И те искат да имат определен тип тези филми. Те са американско разказани. Тошко се е доказал като такъв режисьор, защото в Буфо, в Бояна той е снимал много. Като Second Unit. Като Second Unit, като режисьор, той има Бойка е негов филм, който е един от бойните филми, който е такъв култов. Така че той се е доказал. При него няма такъв проблем, нали, той дали се справи, но Бохос от България, който има не знам колко филма съм имал тогава други, но малко са били, недостатъчно и са били български. Да, вероятно стилистично са били доста различни от това, което са търсили. Да, и той ми каза, трябва да се срещнеш с продуцентите, да говориш, да ги убедиш, че се справиш. И отивам на тази среща и те бяха много сърдити. Казаха, ние не искаме тук да ни направиш български филм, ние търсиме да си е американско качество, така нататък. Питаха ме на какво монтирам, най-мразеният от мен въпрос, на какъв софтуер монтирам. Като цяло разговора мина много зле. Буквално аз си тръгнах много изнервен от този разговор. Сигурен, че няма да работите, сигурно. Да. И дори не му се обадих на Тошко. И след 3 дена, или няколко дена, са 33, той ми звънна и ми каза, какво правим с филма, давай да си супервайзър на филма и въобще цялата постпродукция да редиш. И аз викам, нашата среща с тия хора не мина много добре. Ти лут ли си? Те са готови. Викам, така ли? Супер, значи е станало. Те са се обадили и станала явно работата. И така, всъщност, освен, че станах монтажист, бях и супервайзър на цялата постпродукция, което беше вече по-сложното за мен. Защото този тип филми има една такава документация, която трябва да се изчете, които са всякакви технически и какви ли не параметри, които трябва да се спазят. Да, които са брутални момчета. Буквално сексуални сцени, ако има, те трябва да са
по точно определен начин, точно определени неща не трябва да се виждат. Целувката трябва да е не по-дълго от еди колко си секунди. Ако има establishing шотове, те не трябва да бъдат сайт-рафери, не трябва да бъдат еди си какви, защото има хора, които им става лошо от сайт-рафери и такива неща. Какво е сайт-рафер? Таймлапс. Таймлапс. Мгм. И такива неща. И е пълно са такива неща, които ти трябва да се съобразиш в постпродукцията, защото аз като супервайзър трябва да намеря трябва и да се определена бройка тези таймлапсове и въобще establishing шотове. Много, много, много такива детайли, които са важни. Тези изисквания са от телевизията, от продуцентската къща? От телевизията. Аха. Да, той е Да. такъв straight on TV филм. Straight on TV, изцяло за TV. Мисля, че то специално филм, той се казва Picture Perfect Royal Christmas. Това е името Много на екзактно филма. такова. Много захаросано. Много е точно. добро. И след този филм направихме с тези хора още 5 такива филма. Буквално общо 6 филма, които са подобни. Все са романтични комедии. Нали, извинявам се, нали Вики ни разказваше заедно ли? Да. Един от тях сте го правили заедно. Да, май. значи Вики. първия го направих сам и след това, като разбрах, че ще има още филми, викам, ще вкараме просто най-добрия монтажист. Айде Да. Вики да идва в Кюпа, за Да, да ги тя каза, направим че това е топ. било много приятно време за нея, защото вика, историите са ненатоварващи, нали, не са тежкото българско кино, което имаш, нали, определена история. И каза, че мисля, че по време на пандемията някъде сте го правили. Да. Да. И тя каза, че всъщност за нея това е било много приятен тип работа. Нещо различно от това, което стандартно сте правили. Ами беше със сигурност много, много яко. А колко време отнема един такъв филм да се случи от... Монтираш ли го докато снимат, след това ли започваш? Задължително. Това си е принцип на работа, който даже се изисква. Защото те искат да гледат така наречените дейлита. Да, ежедневните кадри, които са заснети. Точно така. И тия кадри си има определена система как им се изпращат. Има гравирана информация техническа, кой дубъл е използван, коя сцена, за да можете, ако харесат нещо конкретно, да могат да дадат обратна връзка точно кое не им харесва и защо не им харесва. Имали сме случаи, примерно, да кажат, имаме нощна сцена, актрисата се буди вечер, защото извъни телефона и тя сънена вдига телефона на приятелката си. Не им харесва грима. И те веднага казват, тук не ни харесва грима, че тя е прекалено гримирана за човека, който си е легнал. Просто давам такъв пример с такъв случай. И много подобни случаи сме имали, всякакви ситуации. А твоята дума доколко има значение в такива ситуации? Защото, примерно, ако прецениш, че темпото, с което играе това темпо или... Ти говориш вече за актьорския перформанс. Ами да, защо? Според мен и то значение. Примерно, ако точно то дубъл, дето не е окей, грима, е този дет ти работи като за историята? Или... Това дори не стига до мен. Защото аз като изпрата дейлитата към продуцентите, те си преглеждат материала, те въобще дори не ме питат. Виждат нещо, което е проблем за тях, сигурен проблем, и знаят, че най-вероятно телевизията ще им го върне. QC-то, ясно. те въобще дори не ме питат. Тези хора са много наясно какви филми правят и какво трябва. Тази папчица, те се е прочели, това им е Библията. Може и да Ясно. се е писали, не се знае. Много е вероятно да са участвали в писането. А какво правите с кадър, който не е одобрен? Примерно актрисата, защото даваш пример за грим. Какво се случва с този кадър? Снима се наново или пък имате различни тейкове, които едва ли ще знаете, че точно грима е проблем за тях? Презаснема се. Презаснема Но аз се. това вече го разбирам веднага, защото наистина буквално говорим за часове. Те заснемат днеска снимачния ден. Вечерта идва материала, той се обработва, правят се делите, още същата вечер те го имат. В същия ден. И те веднага тази вечер казват за следващия ден, ако има нужда да се презаснеме, това да се презаснеме. Тук говорим за часове, ние дори не сме стигнали още до монтаж. То е чисто технологично време. Мога ви разкажа друга история. Давай смело. Ако ви е интересно, За въобще това сме тук истории. моите историйки. Давай смело. Която е, защото каза пандемията. И какво се случи точно в тази пандемия?
след като направихме този въпросния първи филм с Тошко, нали, аз вече съм говорил с Вики и че ще правим филми и той беше копродукция с Буфо. Тези продуценти, които бяха французи в случая, го направиха с Буфо, защото те за първи път дойдоха в България и имаха нужда от някой, който да им организира цялата продукция. И Буфо, те си правят периодично, постоянно филми по принцип, се свързаха с мене за 2 филма. И казаха, дайте да правим филми, добре стана това, супер. И аз отивам на среща, буквално Вики ме закара, защото аз не шофирам, а Буфо е на майната Долна си. малина. Да, и отиваме и се разбираме с тях. И аз съм такъв с Вики, вече, нали, успяхме. Влизаме в Буфо, ще правиме филми, черпим се, буквално наемам човек. Вече търся офис, който да наема, но съм наел човек. И това се случва януари. Подписваме 2020, подписваме договори, подписваме всичко. И идва март 2020. Кога беше 13 марта? Да. Страната затваря, Холивуд затваря, нема самолети, нема нищо, обаждат се там от Буфо и казват, късаме договора. Няма да има филми. Ритуално. Да, няма да има филми. И аз съм такъв добре, окей, нали, какво да правя? И замина това нещо. И казвам там, да, това беше хубаво, ще чакаме тази пандемия. И няма да забравя, този месец изкарах 600 лева. Март месец въпросния. Това бяха парите, които бях изкарал. Но пък следващия месец, април се пада, се обадиха продуцентите на този първия филм, въпросния, французите, които направихме 5. Mm-hmm. И те казаха, че ще снимат. И аз викам, как така ще снимат? Нали? То пандемия Буфо не снима, вие и то решават сами да ги снимат тези филми, без Буфо. И те казаха, то като никой не прави филми в момента, ние ще си направим нашите филми и ще си ги продадем. Те всеки ще ги иска. Това беше тяхната логика. Пазарна ниша. Да, че всъщност те в момента, като няма филми, ще случат. И буквално актьорите идваха, нали, всичките чуждоязични актьори, които идват, те трябва да изкарат една пандемия. Да, не една пандемия, там колко? 14 карантина. 14 дена седяха по хотелите и им си плащаха хонорари за да си седят по хотелите. И после ги заснеха филмите, ние си ги направихме по време на пандемията и беше наистина най-сладко прекараното златни времена, време с Вики. Да, и защото ние буквално другото, което винаги сме искали да правим, заедно да правим филм. Както се прави в чужбина и да видим точно как се прави, как се процедира и си изработихме система на работа по този начин. Как монтирахте, ако не е тайна? Отделни сцени? Да, всеки си прави отделни сцени. Буквално си разделяхме снимачния ден на 2. Ти хващаш първите 5, ти вторите 5, на следващия ден ти хващаш първите, аз хващам вторите 5. След като всеки си монтира сцените, си ги пращахме взаимно един на друг и сядахме в един момент заедно, събирахме всичко и минахме целия филм заедно. Вече и по този начин и наистина нямахме никакъв проблем, но ние много вече бяхме работили заедно и си знаем вкуса, знаем как да направим нещата да работят. И така, а пък с Тошко се работи много леко. А за колко време изкарват един такъв филм? Около 40 дена, включвайки снимачния период. Поне част от тия 40 дни те си снимат активно. Аз, нали, монтира се винаги задължително, даже и за българските филми гледам това да го правя вече, докато се снима да се монтира. Буквално, ако има, защото тия филми бяха за около 10 до 12 снимачни дни се правиха. И буквално 2-3 дена след края на снимките да има груб монтаж на целия филм. Това е идеята. Yeah. И след това да има вече да се изфилмва и да се такова. Тук в случая идеята е, понеже аз не съм много натиса точно с тия процеси, идеята е грубия монтаж да видите, ако има някакви проблемни сцени, докато е снимачния процес да се доснимат въпросните сцени. Това е основната задача. Да. Защото веднага, докато монтирам, мога да се обада и да кажа, тук имам нужда от детайл, тук имаме нужда от нещо друго.
защото и повечето подобни филми, телевизионни филми, се снимат на сходни локации. Примерно, то не се снима на много локации. Повечето са къща, замък, но са някакви интериори, които са подходящи да може да бъде презаснето нещо. Да, то предполагам има вариант, примерно да съборят сет, затова трябва възможно най-бързо да кажете давай да презаснемаме, че утре може да я няма тази къща. Така е. Тоест, тези 5 филма каза, сте ги направили в рамките на 6 до 7 месеца, нещо такова, щом по 40 дена или как? Защото два се снимаха буквално заедно. Един я свърши и започна другия. След това имаше някаква пауза, засне се още един и после още един след пауза. Така че общо да кажем, че тия всички 6 филма са направени в рамките на 2 години и половина. Тоест разгара на пандемията, когато е била, била страхотна възможност за вас. Ти като монтажист, как печелиш доверието на режисьорите? Аз съм с работа на принципа, че някой, ако ми се обади на мен, той иска аз да му помогна. И аз това и правя. Трябва да има добавена стойност от монтажиста. Той за това служи. Гледам да помогна на този човек. Не ме вълнува какъв му е филма, каква му е рекламата, какъв му е музикалния клип. Точно гледам да съм от полза на този човек. Ако съм приел, работата, условията, моята работа е да му помогна. И то, ако го оцени това нещо, се връща. Ако не го оцени, има хора, които не се връщат. Има го момента, че не всеки човек е твой човек, с който трябва да работиш. Също нещо се отнася и за работата с клиентите. Не всеки клиент е твоя клиент. Да. Много важно е да намериш хора, поне за мен е така, да намеря хора, с които имаме сходна ценностна система и сходно виждане за това как се работи с други хора. Разбирам те и аз това се старая в киното. Да е така, но в рекламата и в по-мейнстрим нещата там се преглъщат някакви такива моменти. Да, защото може би по-краткосрочни такива отношения. Да. Не само, според мен там го има и това, че в общия случай ти, ако се хванеш да кажем да правиш сериал, имаш режисьор, който е в средите, имаш продуцент, дето му е 16-ти сериал това. Докато, примерно, в рекламите има клиенти, има там някакви креативи от агенцията, които са просто самия пазар на рекламите работи по малко по-различен начин. Да, за рекламите нещо, което съм разбрал от опита ми е, че аз колкото и да си мисля, че нещо мога да го направя по-добре от това, което е измислил креатива и така нататък, да разкажа рекламата по различен начин, защото е възможно. Има едни хора, които месеци преди мен са седяли в една стая и са мислили едни концепции и са изпращали едни имейли и са водили едни огромни кореспонденции, за да може един монтажист като мен да седне и да им прати нещо, което те не са си представили. Което е наистина несериозно. По-добре да им представят това, което те си представили винаги и аз вече, ако искам да си направя моя версия и да я пратя отделно. Но нещо, което разбрах по трудния път е, че винаги трябва да представиш на клиента и това, което той е имал на ум. Поне да си го види. Вече аз между другото така процедирам и с режисьорите. Пращам им един асембли кът, казвам го, виж го и ще си говорим, виждаме го и после започвам, спрямо това, което са видяли, да им казвам, тук според мен тази сцена не работи, това може да се оправи и тук по друг начин да го решим. И във времето това мисля, че се е оказало най-работещо. Или пък първия кът да си го направиш изцяло ти. В повечето случаи и аз така процедирам. Първия кът го правя изцяло аз. Зависи от режисьора и от клиента. Някои просто искат да седат с мен и да работим заедно. Други ми дават свобода да си направя каквото искам. При всеки е различно и аз гледам да се нагода спрямо предпочитанията. Отново казвам, гледам моята работа е да помогна на този човек. Да. Така че на него да му е удобно. Не на мен да ми е удобно. Да, в този смисъл смяташ ли, че монтажистите трябва да имат стил? Или по-скоро да се нагаждат спрямо жанра, спрямо режисьора? Ами аз за себе си не мисля, че имам стил. По-скоро гледам какво гоним като стилистика. Точно това, което каза с жанра. Последно правех последно правех един хорър, който ми е първия хорър и сега правя.
който отново е на английски език и си е абсолютно класически хорър, какъвто трябва да бъде описан по книгите. С джъмпскерите и с всичко. С всичко, да. Както си трябва. И като нещо ми е за първи път, първо, че ми е изключително интересно, второ, аз трябва да се нагода в този жанр. Аз трябва да седна, да гледам референции, да задълбая в това, да видя защо се прави това, как се прави това. Що работи, що не работи. Защо работи, що не работи. Защо постоянно камерата се движи в тия хоръри напред. Защо... Създава напрежение. Ами да, това са важни неща и много често са изцяло монтажни похвати. Да. Има един сериал в Netflix, който е, как се казваше, Haunted House ли? Haunted Hill House. Може би е това, който По е Стивън Кинг на Майк Фланаган. Това е. Дето е в една къща с едно семейство. В този сериал много често действието приключва, нали? Нещо се случва, нали? Което е скери и страшно. Камерата продължава напред да се движи към празния коридор, към празната стена, към празната... Това си изцяло, ясно, че то е заснето и го има, но това си е монтажно решение. Това нещо колко дълго да продължи. То всичко там е пейс някакъв. Така че това специално в монтажа хорърите са много. Там се ражда хоръра. Да, много. Интересно как работи влияе. това продължаване. Тези милисекунди от остатъчния кадър, който имаш движение, как работи над аудиторията, над хората, които го гледат? Замисъл ли си, имаш ли? Психология. Тук като остане толкова време, то това е останало още от Ейлените, първите Ейлени, които са, нали, еталон за хорърите. Очакваш нещо да се случи. Очакваш, че нещо ще скочи и ще изплаши. Защото ти знаеш, че щом има празно, никой няма да стави просто празен кадър. Да. Има нещо. То това е една игра с очакванията. Да, и изведнъж нищо не се случва и се кътва и е детал как някой пуска мивка, примерно. Друга сцена започва. Да. Те си такива пинизи, които просто да те държат на ногти. Гледа ли Longlegs? Не. Гледай го. Там това е направено много добре, защото периодично показват едни общи кадри, дето не виждаш всичко в тях и ти постоянно почваш да търсиш нещо, но докато търсиш си напрегнат, за да не изскочи случайно някой. И целият филм е точно... Той, според мен, края беше като на тези средно глуповатите хоръри от 2003-2004 тип призрачен кораб. Да. Но с тези очаквания играят адски добре в този филм, което също е, нали, монтажен прием. А той за какво е този хорър? Какъв е... За призраци ли са? Някои коли? Не, той е по-скоро трилър. Такъв трилър с леко фантасмагоричен елемент. Николас Кейдж е лошкото във филма. Супер. Да. Той, нали, на последните 2-3 години там още от този пик прави страшен ренесанс. Да. Трябва да се работи. То преди проблема беше, че трябва да се работи и работеше по всичко, но сега сякаш ще започна да подбира малко повече. И според мен с възрастта нещата се променят. Просто човек вече в един момент трябва да осмисля нещата, които прави. И да не дава милиони и половина за глава на динозавър, както е правил той. Така ли е направил? Пич, и накрая се оказа, че не е истински сигурно. Принципно аз ако имам пари, ще дам много пари за глава на динозавър. Кой мъж няма да даде пари да имат огромна глава? Да омазва в хола, да разбивате до грама. 2-3 глави да можеш да си вземеш, човек. 2-3 глави е така. Аз в момента мисля как да си взема лего глава на Мандалориана. В момента се наблюдава едно много странно, сякаш преразпределяне на пазара при монтажа. Авид от нещо, на което се правят филми, минава по-скоро към форматите. Премиер пък взима тази ниша с филмите и с сериалите и съответно и премиер излиза от този DIY филмейкинга, където навлиза Да Винчи. Да, аз пък ще това, което казваш, ще го надхвърля на стероиди, тъй като гледам много рилчета и сега почнаха да ми излизат напоследък CapCut is dead. Вече има нов софтуер и CapCut е стар софтуер. Разбираш ли какво означава това? Това означава, че нещата вече толкова бързо се почнали да се движат, че CapCut, който най-вероятно за нас е нещо чисто ново като софтуер, вече за тия, които правят рилове и подобен тип
social media content, баси изречението. Тази гнусна гадна дума контент. Те са вече, това е старо. Вече има нов софтуер. Така че, това с тия софтуери няма никакво значение, на каквото ти е удобно, на това работиш. Ти си бачкал по много български сериали. Каква е разликата между български сериал и български филм и съответно чуждестранните филми, които си правил? Като процес на работа, като срокове, като изисквания, нали? Очевидно тези захаросаните коледни филми, тях ги изговорихме и тях ги оставяме на страна. Но, примерно, имаш екшени като Black Lotus, къде си монтирал Рико Верховен. Най-якият филм, който съм правил за мен, защото то не е само Рико. Там, как се каже, този актьор, то мега известен актьор в Капитан Америка играеше. Сега в King of Tulsa, третия сезон е един от главните персонажи. Как му беше името? Аз нямам Paramount и не съм гледал King of Tulsa. Абе, топ холивудски актьор. Силвестър. Краля на Туса не беше ли той главния? Да, но то... трети сезон е един от другите персонажи, които се появяват. Не съм гледал третия сезон, гледах само той винаги играе лош това. Но топ холивудски актьор. Един от също от Викингите, един от актьорите също играеше в този филм. Много добро ниво актьори. Така че и добрите актьори имат лоши дубли. Това е хубаво да се знае, че няма съвършенни хора, защото така гледайки ги тия продукции, които се случват в чужбина, почваме да си мислим, на тях им е лесно. Не им е лесно. А количеството дубли? Същото гадно нещо е навсякъде. Същото е. Значи, правил съм и английски филми, и френски продукции, и сръбски филм, холандски филм. Навсякъде е еднакво. Колкото и да не ни се иска да го вярваме и да си казваме, че при нас е супер трудно и супер гадно, навсякъде е еднакво трудно. За мен идеята е, че който не работи, той не бърка. Съответно, той не се сблъсква с предизвикателства. Затова би било логично всеки една, примерно, актьорска професия, режисьорска професия, независимо където иде, да има своите предизвикателства. Да, сигурно има някакви изключения, като Гари Олдман, който казва, че за трите Батмана от Нолан е получавал само две бележки, едната от които е била в тази сцена залога е малко по-висок. И това е било цялата сцена, но в общия случай... Тия неща, дето ги казват в интервюзата. Да. Там е малко... Малко скептичен съм, като историята на братята Коен, че са блъскали по вратите на хората да събират пари за... кой филм беше? За Фарго би трябвало. Някои от първите им филми и така нататък. Нещо не им вярвам на тези истории, бе. Много често подобни истории се използват за изграждане на имидж. Да. Сега аз лично в историята като дизайнер работих в компания, в която се обясняваше как големия продукт на компанията започна с един компютър и 10 000 лева, без да се споменава факта, че един от собствениците на тая компания има и една камара интернет клубове и така нататък. И всъщност там е имал голям ресурс, който му е помогнал. Да, старите интернет клубове. Да. Златното време. В смисъл, свидетел съм на такива истории, които се популяризират, издига се един култов имидж. Да. Нормално. Но относно въпросът, защото май не отговорих на въпроса за разликата по сериали и филми и така нататък. Времето. И парите всъщност. То май са много свързани тия две неща. Ами свързани са, да. Защото сериала наистина се снима много бързо. Те вече снимат един епизод, който е 45 минутен, 45 до 47 минути за 3 дена. Което е малко. Както и да го погледнем. Тук наистина ние сме по-зле от света в чужбина, където това не се снима за 3 дена, снима се за повече време. Съответно се и монтира за повече време. Също така. Но пък бонуса на това, че се снима така бързо и трябва да излезе толкова бързо е, че няма затлачване. Има някаква система, която може да се изгради, пък и ставаме по-добри по този начин. Да, и на терен хората са герои с скоростта, с която взимат решения. Да, смятам, че българското кино до голяма степен се подобри благодарение на сериалите, че толкова хора почнаха да снимат. Добре, това са си репетиции. Извинявай, че те прекъсна, това дали не изхъбява малко повече хората, защото
един такъв по-сериозен натиск от към време, взимане на решения в кратък период от време и така нататък. Дългосрочен план доста износва хората, според мен. Това не е ли проблем, който предстои индустрията да се сблъска с него? Или просто ще дойдат нови хора? Не знам. Ще дойдат нови хора. Толкова много хора всъщност има в тази индустрия, които има глад в тях да работят, че не мисля, че ще има някакво затлачване. А и примерно в момента не се снимат сериали. В момента няма сериали. Така че ето има добра пауза. Всички, които правим сериали, да си починем и да не правим сериали, да рефрешнем. И сега тия, които правят реалитита, те пък да се нагърбат с повече работа. Но да, аз разбирам какво казваш. Аз съм имал проблем с това, че съм постоянно в един коловоз и правя едно и също, до така степен, че аз в сериалите в повечето случаи монтирам по рефлекс. Да, на мускули. Просто толкова пъти си виждал тия сцени по този начин. Просто знам как да го изграда. Знам най-добрия начин. Нямам нуждата да изпробвам неща. А е хубаво да изпробваш неща. И затова в киното си оставяме това време да изпробваме някакви неща. Да пробваме варианти. Та сцена по този начин, по този начин. Нали, да дадем някой персонаж превес пред друг, да видим какво ще се промени. Това в сериалите просто го няма. Да. Малко ще върна въпроса назад, това, което Моните попита за стила на монтажист. Дали пък всъщност в процес ти на работа и на развитие ти неосъзнато изграждаш някакъв тип стил? Защото ти много често работиш и по усет, това, което смяташ, че трябва да се случи в монтажа като подход. Дали всъщност все пак не изграждаш някакъв стил, без да си дадеш сметка за това нещо? Какво мислиш по въпроса? Възможно ли е това да се случи? Не съм се замислял никога. Може и да има нещо такова, но аз не го виждам или не го правя осмислено. Осъзнато. Да, то се отива в съзнатото. В клиповете съм опитвал да правя някакви пенизи, които аз да си знам, че съм ги направил. Примерно, като правя рап клип, което не винаги остава, просто защото ми го променят в последствие. Много обичам да остава един шот да е по-дълъг. Някъде, където перформанса на артиста е с така готина динамика и агресия, да го оставя малко по-дълъг този шот и да имам поне един шот, който да е по-дълъг. Това е нещо, което гледам да го направя в клиповете, примерно в рап клиповете. Но не винаги се получава, просто защото някой има много нива на одобрение после. Веднъж режисьора, веднъж артиста. Да, ако има лейбъл, още едно. Още повече, да. Имаш ли, примерно, любими каза, монтираш рап клип? Имаш ли любим музикален клип, да кажем, нещо, което си направил и до ден днешен си такив? И да, нещо, което ти си направил. Нали знаеш, любимата манча, която сме сготвили в кухнята и си знаем, че ние е една от любимите. Може да не я споделяме, но си ни оставя любима. Това, което много обичам да отговарям на подобни въпроси за любим филм, нали, като ме питат, който съм правил. Последния. Да, и винаги казвам последния, който съм направил. Така че ако трябва да отговоря за клип, последния, по който съм работил е на Криско, супер щупен режисьор. Да, така че това ще кажа. Иначе да те върна това по отношение на неосъзнатото, което каза, мен ми се е случвало. Гледал съм някакъв филм, не знам на кога, монтирам нещо и измислям го на момента, то е хипер гениално, аз съм първия в света, дето го е направил Холивуд, какво става Спилбърг. И в следващия момент този въпросен филм го гледам за втори път и аз виждам едно към едно как е направено това в този филм. А ти подсъзнателно си го краднал? Да, подсъзнателно съм. Знаеш ли, в рисуването... Затова важно да се гледат филми. Да, в рисуването... Задължително. Тъй като аз съм учил много години рисуване, още от 7-8 клас, и учител ми по рисуване, един от първите ми учители, той това казваше: гледай изкуство много, за да можеш да го запомниш, да го забравиш и след това да го пречупиш през своето си усещане, своя си мироглед. Защото, не знам дали сте се замислили, фантазията, има много яка книга на Джани Родари, казва се Граматика на фантазията. Човешката фантазия работи само
с неща, които ние знаем. Не можем да измисляме неща, които не знаем. Ако измисляме едно чудовище, то ще има ръце, крака, уши, глава, очи. Все компоненти, които ние познаваме. Пипало, ако щеш. Но това са неща, които знаем. Ние не можем да измисляме нещо, което не знаем. Също нещо се случва и в това, което ти си направил. И със съня също. Не можеш всички лица, които някога си сънувал, понеже човешкия мозък не е способен да възпроизведе ново лице, са лица, които някъде си виждал. Може да е човек в метрото, дете така си го мернал за секунда, но въпреки това... Да. Така че нормално е това, което кажеш според мен и абсолютно естествено. Въпросът е да не се случва умишлено. Нали? Примерно сега ще взема от това, от тони, онова и да кажеш, аз го измислих. Тогава е проблем. Няма проблем да го заимстваш, да кажеш, заимствам съм, много ме кефи, но да го претендираш. Да, те големи режисьори, като им кажат за филми, примерно Тарантино казва за този с булката филма, Убий Бил, че от Сейджун Сузуки, един японски режисьор на телевизионни филми, там има сцени, дето са си шот по шот. Рипов, да. Самия филм е различен, служи на историята, в крайна сметка такъв е езика на тия филми, там някакви хора се колят с мечове. Тарантино си е Тарантино. Да. Стигнахме до един от любимите ни моменти. Трябва да кажеш твои 4 любими филма. Много гаден въпрос. Знам, но си го обичаме. Не знам какво да кажа. Тук киното е толкова богато нещо и да се затворя в 4 и да кажа това са тия 4. Мога да ви кажа филмите, които гледам всяка година. Да. Това ще бъде. Не знам дали са 4, но има няколко филма, които винаги гледам всяка година. Единият е Nightmare Before Christmas. Другия е Desperado. Сещате ли се Desperado? Гладиатор гледам. Тия трите казвам за момента, които задължително ги гледам всяка година, просто много си ги харесвам по ред причини. Не са свързани толкова кинаджийски, така просто са ми някакви спомени през годините. Имам въпрос, понеже спомена Desperado на Робърт Родригес, който е може би първият такъв DIY филмейкър, така наречен. И първият кулинарен влогър. Да. Не знам дали си запознат с това. Да, има такива, дето готви от сетовете, мисля, че съм гледал. Той готви в къщи. То е брутално в DVD спешалите на филмите му, когато си купуваш екстра материали, има рецепти, човек, които той сам си заснема влогърската схема 90 и някоя година и обяснява как тук съм взел едни листа от бананови дървета и си заграждам месото с него, поливам го с текила, готви го и е влогър, бе. Влогър от едно време гледаш и е много смешно. И той вика, защото той си монтира в къщи. Нали, в къщи, то не е в стая в къщи, то е някакъв комплекс най-вероятно. Но докато монтира, докато чака рендера, отива, прави една манча, заснема я и я пуска в спешъл на филма. Харесваш ли книги? Четеш ли? Или слушаш ли? Книги, проза не употребявам. Това, което всъщност, ако чета нещо, защото много рядко ми се случва да чета, е по-скоро нещо историческо или философия. Ако ти кажа нещо, което чета в момента е Марк Аврелий. Към себе си? Да. Супер. Има една книга Rebel Without a Film Crew, която е на Робърт Родригес, която всъщност Desperado не е оригинален филм. Знам. Desperado е ремейк на Ел Мариачи, който е негов филм, който е направен за $7000. Да, там продал си е зъбите, продал си е косата. Сега там казват, че е бил в такава клиника и са пробвали някакви странни лекарства върху него. Да, поредните истории. Принципно за него съм склонен да вярвам той е много откачен. До някаква степен. Аз него много го харесвам и Тарантино харесвам. Но съм, наясно съм с неговата история. Има, като му гледаш филмографията на Родригес, има тенденцията да отиде на пазар в супермаркета и средството да се опита да направи филм и понякога си личи. Ма и ще направи филм. Да. Но защо DIY филмейкинга предвид напредването на технологиите не става по-популярен тук според теб? Чака се NFC-та, NFK-та. Как бе? В кината в момента има такъв филм, който се казва неговото име?
Това не е ли на този Ванката? Точно така, Света на Ванката и този тип филми. Тоест, то е двама човека екип. Има? Само слушах за него, не знам за какво става въпрос самия филм. Да, вече дали ние го възприемаме за кино или не, това не знам дали има някакво значение, но има филм, който е на този принцип, буквално, който казваш. Поне аз така го тълкувам, който в момента е в кината. Да, но сякаш не е чак толкова и има популярен. много добър бокс офис. Човек, те ги... Аз 35 хиляди. Защото Света на Ванката ми излиза в социалните мрежи, такива шортчета. Да. Имат интересни шортчета в интересни. Аз не съм много фен на подобен тип TikTok съдържание. То е скетчов хумор. Да, те И благодаряха за 35 хиляди човека, които са си купили билети да отидат да го гледат това нещо. Да. Нали, смисъл, няма представа какъв е филма, няма представа точно за какво става дума, просто това са такива странички. Да, за контекста Гунди удари 700 700 хиляди зрители. Което ще рече, че тези 35 хиляди въобще не са никакви зрители, нали? Това е... Не, 35 хиляди първи уикенд. Не говорим за целия такова. Не. Това е първи. Тоест това са доста значими цифри, нали? Да дадем малко контекст на зрителите, че... Да. Но такова нещо като Гунди е безпрецедентно, нали? Да. За мен Гунди има брутално добър микс от много фактори, които да привлекат широка публика. Които първо имаш легендарна фигура, и то легендарна фигура за целия народ. Второ имаш легендарна фигура от страна на отбора Левски. Там имаш фанатични... отбора на народа. Да, фанатични такива последователи. Фанатични. Не, имаш много, имаш човек. Имаш интелигентни хора. Не кажам, че нямаш. Републиката на Левски. Просто казвам, че това му е допълнителна силна страна. Отделно имаш... Съгласен съм. Тук сме два такива. Добре, да не влизаме в футболни теми. Няма как да не навлезем. Няма как. Грешни гости. Дайте да си говорим за друго, чайца. Идеята ми е, че самия... Гаси, тръгваме се. Ти на кой си фен? Не, аз не съм лескар със сигурност. Аз съм цесекар, но не съм от цесекарите. Аз съм цесекар заради това, че баща ми едно време беше цесекар. Да. За мен българския футбол е умрял преди повече от 20 кусор години, но това е моето лично мнение. Да. Затова не тръгвам да споря с който иде за каквото иде. Защо ме посочи? Защото ти си лескарче, знам, че си лескарче. Няма значение. Говориме за друго. Говориме за кино. Да се върнем на киното. Става ли? Мисълта е, че самия филм Гунди има страшно много добър микс от подобни такива стойности, които да привлекат аудитория. Да. За което ево. И маркетинга е невероятен и Людмил Лазаров... филма е направен. Да, и филма е невероятен. Като зверове са го правили. Абсолютно. Най-великото нещо беше, бяхме на IMAX-а с жена ми, не знам какво, не помня кой филм гледахме, но трейлъра на Гунди беше измежду трейлър на холивудски филми и не се губеше. Изглеждаше невероятно, изглеждаше на място. Което е един от най-гордите моменти, които съм имал в кинозала. Да се върнем обаче на въпроса за DIY нещата. Понеже аз ти казах за тази общност, която сме BG YouTube Filmmakers Community-то, ние сме наистина такива хора, повечето, защото има и хора, които са си професионалисти, нали? Но повечето от нас сме тръгнали с желанието да се развиваме. И за мен YouTube дава една страхотна възможност за хора, които не са част от индустрията, пък и хора, които са от индустрията, но искат да правят нещо страни от нея, да популяризират някакви истории, някакви видеа, някакви филми, ако щеш. Mm-hmm. Според тебе, за тебе има ли място в тая среда? Ти как виждаш себе си? Би ли пробвал нещо в тая среда, в страни от стандартното кино и това, което правиш в момента? Това, което разбирам от това, което ми казваш, аз го оценям това някакси нещо, което трябва да се случи в интернет. Mm-hmm. По някакъв начин, защото по-скоро аудиторията на подобен тип неща би била там. Макар че на Sundance има много такива филми. Не съм запознат. Тук ме фащате в нещо, което нямам никаква представа какво се случва. Аз сега разбрах за този термин, човек. Да, има, примерно, защото един от хората, които много ме накараха да тръгна в тая посока с снимането, е един ютубър, който всъщност е филм креатор. Сега не знам дали... Кой?
Casey Neistat се казва. Той е сериозен оператор, не е DIY филмекър. Той е човек с пълнометражни филми, преди да направи първия влог. Знае, но човека, реално той за широката публика избухна посредством YouTube канала си. Да, влоговете се дели. Влоговете. Той човек ме накара да се замисля, че просто взимам една добра заплата в един лъскав офис, може би не е най-големия смисъл за мене. Всичко това, което правим днес, е благодарение на това, което той правеше в своите влогове. Да, но Кейси е изключение. Според мен няма много такива хора, защото нали, ние виждаме някакъв такъв пример като Кейси и си казваме, баси пича как го прави това. Но това, което той го прави, само той може да го направи. Той друг не може да го направи това. Ако го направи, вече ще е направено. То наистина е някаква машина, то човек да мисли и генерира контент, който добре да работи. И да знае как да го направи. Той цял живот е правил едно и също нещо. Ако влезеш в неговата биография и в нещата, в HBO сериала, който са правили с брат му и така, то буквално той тогава е правил влога. То е същото нещо, да. То е същото. Така че той си прави едно и също нещо, следва си една и съща линия. Просто явно му е дошло времето. Да. И е попаднал на правилната аудитория. Но не, то дори не само влоговете, има такива с филми, като например Кевин Смит. Той цялата Смит също, да. Кариера. Имаше сега този Дейвид Сандбърг и двамата, те са двама Дейвид Сандбърг. Единия, който е правил Кунг Фюри и този, който режисира Шазам филмите. Един филм, който изглежда като 80-тарски екшън. Ще ти пратим, имаме да сме го ревю. Ние имаме ревю. Да, за тези късометражки. Shameless Plug, чакай, коя камера? Подай ми онази камера. Shameless Plug, ходете, вижте. Асене смени. Върни. Че аз съм работил в канал 3. Упс. Така че, Shameless Plug на този епизод ще ви сложим карта някъде горе в някои от двата егли. Вижте за какво става въпрос. Много интересен късометражен филм. Монка, извинявай, продължавай. Да, ще го пратим да го видиш. Те снимаха втора част. Първата е късометражка, втората е пълнометражен филм с Майкъл Фасбендър и го снимаха тук в киноцентър в Бояна. Да. Яко. Да. И другия такъв Дейвид Сандбърг, който също е швед, прави Lights Out филма, ако си гледал. Познато ми е, но не се сеща. Гасят лампите, виждаш чудовище, светваш лампите, няма чудовище. Не съм го гледал. Много такъв бейзик премис. Той после прави и Шазам. Да, филмите супергеройските, двата. Да. Той също е такъв. Прави късометражка на Lights Out. Warner Brothers я харесват и след това му казват: ето ти сценарист, направете пълнометражен. Браво. Да. Хубава история. Защото е истина. Тук има я по конкурси тази късометражка. Казвам го, защото примерно тук в музиката последните 5-6 години, просто заради това, че технологиите станаха по-достъпни, се появиха много нови изпълнители и сякаш нивото се вдигна просто защото има повече и по-разнообразни изпълнители, които правят музика. За музика почнахме да говорим. Да. Чакай, че просто паралел между киното и музиката. Аха. Защото в музиката в страната ни сякаш сме по-напред в този DIY бранш. Мисля, че не е ли този как се казваш, този руси англичанин? DubFX ли? Не, той не е рус. Червенокосия с китарата. Да, той е пример за такъв музикант. Той е такъв тип. Джастин Бибър също. Също ще кажа, Джастин Бибър е също пример. Ама в киното е по-сложно това нещо да се случи. Може би, защото имаш по-голям екип, от който зависи цялостната продукция. Да, много скилове са там, защото все пак пеенето до голяма степен то като всяко нещо се учи, но ти може да се родиш с този талант. Да. Това е като таланта да се родиш с готин дълбок глас, нали, да записваш реклами и да говориш радиоглас, всъщност това, дето му казват. Но пеенето до голяма степен ти може да се родиш с него и просто го използваш. Да те попитам за препоръки за гости, кого би искал ти като наш виден фен? Значи наистина сме на финала. Чакай, ще види. Кажи гости, които би искал да седнат и да гледаш епизода с тях после, не само да седнат на това удобно столче. Тошко Чепкънов бих ви препоръчал. Режисьор, супер интересен, ще ви е
много готин и на аудиторията ще е много симпатичен. Защото той много обича да говори и много хубаво разказва и нищо не крие. Въобще не е такъв отворен човек. Кой друг? Вие жени търсихте. Ми поканете Яна. Яна Титова. Няма проблем, тя е учителка на моя син. Така ли? В Акатамос. Това е яко. Някой продуцент може би е готино да поканите. Някой, който да има по-различна визия, перспектива над нещата. Къде можем да ти гледаме работата, актуалната, последните неща, които си монтирал, правил, гледал? Очевидно клипа можем в YouTube на Криско. Заведиме вкъщи. Български филм в момента е в кината. В този момент не знам кога ще излезе този подкаст. Може и да не е вече в кината, кога ще излезе. На Коледа, на 25 декември, ще бъде излъчен по БНТ. Той е финансиран от БНТ. И затова ще бъде излъчен по БНТ. Така че баш на Коледа ще има български коледен детски филм по телевизията. То буквално е обратното на всичките тези чужди филми, които до сега съм правил. Това ми е първият такъв български. Това е първи филм дебют на Мартин Геновски. Сега да питам какви разлики виждаш между този българския филм като процеси и това, което си свикнал да виждаш по другите тип Hallmark неща. Там наистина машината е много смазана и си има определен протокол за всичко, как се прави, какво се случва, докато тук понякога се научква с някои неща. Специално в постпродукцията аз съм ги организирал нещата, че да се случат по правилния начин, както там се случваше, защото тези филми се снимат и с две камери. Почти винаги. Този филм също го заснеха с две камери. Точно поради тази причина, че има нужда от много, много материал, за да се получат нещата. Но основно организационни са въпросите и разликите. Разбрах. Двете камери като мултикам ли ги монтираш после? Не. Никога не го правя това. Дори не съм и пробвал в интерес на истината. Монтирам си го като филм. Просто знам къде, с коя гледна точка, какво искам да придам като емоция и като усещане на зрителя. Винаги това се вода. Ти си го строиш, не режеш излишно. Това, че е снимано просто, че имам и близък и среден, не играе никаква роля. Тук идеята не е просто да сменяме гледни точки и камери, а с всяка промяна на гледната точка и на всеки кадър да кажем нещо ново и да има смисъл. Да сменяме гледната точка или крупността. Да има причина, да не е просто ритмично сменяне. Трябва да има причина. И Уолтер Мърш го е казал, жив и здрав да е. Да, иначе правиме Big Brother. Което не е лошо, просто е друг формат. Как монтираш сцена? Какъв ти е процесът, когато монтираш сцена? Гледам общия план и докато гледам общия план, в главата си го разкадровам. И след това виждам дали това, което съм си представил като разкадровка, го има и на таймлинията като кадри. В повечето случаи го има и просто изпълнявам това, което съм видял в главата си. Буквално това правя. Винаги. По много такъв режисьорски начин подхождаш. Това правя. Просто виждам къде са ключовите елементи в драматургията и знам къде да поставя блокчетата по какъв начин, че къде да е акцента, къде е реакцията. Къде да се нареди историята по начина, по който аз я представям. Това правя. Това ми е процеса винаги. А като дубли, отзад напред, отпред-назад гледаш или? Отзад напред ги гледам. Да. По стар племенен обичай. Специално общия план, както знаете, винаги снима първо общия план. Да. И много често първия заснет общ план, даже е репетиция. Да. Така че, защото репетицията е хубаво да се заснеме, за всеки случай да я има. Така че ако почна с репетицията да я снимам, то най-вероятно в последния общ план вече ще са променили мизансцена. Да. Така че няма смисъл да гледам първия общ план. Гледам винаги последния общ план, изглеждам си го, казвам си в главата, тук така, това, да. И си го нареждам и после проверявам въобще това, което е на таймлинията, дали отговаря на моята представа. Като режисьор по монтажа, как подхождаш, когато
при теб дойде вече монтирана сцена? Какъв ти е процесът тогава? Защото мен ми се случи, веднъж ми се случи това и ми беше адски трудно и си го направих от начало. Това е много изключително важно. Работата на грубия монтаж на асистента, защото аз като изгледам готовия епизод, нека не го разделяме на готова сцена, а на готов епизод, да го мислим епизод, като цяло нещо. Аз мога да видя цялостно ритъма, дължината и въобще работи ли това нещо, което гледам. И след това мога да взема вече някакво решение глобално за процеса. А защо е толкова важно това, особено в сериалите? Заради времето. Защото като видя, че не работи тотално, това означава, че може би ще трябва да погледна и следващия епизод. Защото понякога ни се случва да взимаме сцени от втория епизод и да ги сложим в първи и да разместим някакви неща между епизодите. Не просто в конкретния епизод да разместим сцени, а да бърникаме следващите неща. Мен ми се случи това на първия епизод, който монтирах на живота на Жоро. Понеже свършваше в нищото, точно така направих и продуцентите бяха доволни после. Точно откраднах първата сцена от втория епизод до някъде. Случвало се много често. Да. Много често. А пък и във филмите постоянно разместваме неща и променяме. Аз не съм имал досега монтирано нещо, което да е останало по сценарий. Никога. Да. Винаги има някаква промяна. Нещо се чупи, две сцени, като се завъртят, става друг филм. В Дяда махнахме един персонаж. Цял персонаж падна. Така се случи, че за филма беше по-добре. Не е имало някакъв проблем. Да, това се случва редовно. В момента се говори за персонаж, който е изрязан от Гладиатор 2. Така ли? Да. Това не съм... Ще да питам, като каза Гладиатор 1. Гладиатор 2 гледа ли го и как ти се стори? Като отделен филм, ако се успея да се абстрахирам от Гладиатор 1, е на нивото на всички нови такива филми, които излизат. Между другото, много смешно, защото го гледахме с Вики, Гладиатора. Седяхме един до друг и има една сцена, тя каза, че даже още една е фанала, която аз не съм фанал, която беше буквално кътната, спряна, две други сцени и тази сцена продължена. Тя е била една цяла сцена, те се разделили на две. Обаче се разделили по много странен начин, защото буквално актьорите се бяха замръзнали в действието и просто продължиха от там, където бяха, където бяха спряли. Не бяха махнали нищо покрай тях, което ми се стори доста странно и тя каза, че на още едно място май го е фанала подобно нещо. Но като цяло ми хареса Гладиатор 2. Но Гладиатор 1 за мен остава вечен филм. Остава вечен филм, защото те положиха просто основи на цялата история там и смисъл. Това е като първи епизод на някакъв много силен. Първи не епизод, а първи филм, първо. Как се води? Първа част? Първа част, да, не ми идва правилното. На даден много силен филм, след това оттам насетне всички други много трудно могат да наскочат това, което е положено. Да. Нещо, за което бих искал да те питам, дали ползваш AI? Все повече. В киното започва да се случва и там, но почти не, но в реклами, музикални клипове, почти всеки вече, който правя, има някакъв сорт AI. И много често е различен и в повечето случаи оправяме някакви проблеми, които са излезнали снимачни с него, с неговата помощ. Всякакви неща. Както си говорихме преди да започнат камерите да снимат, изправил съм очи, например, които гледат в пространството, да гледат напред. С AI, подобни неща. Петна във фона, неща, които доскоро се правиха, примерно с ротоскопиране и VFX и така нататък. Вече могат да се случат и с AI. А къде го правиш това в премиера ли има така възможност? Повечето са сайтове, такива платени платформи.
един вид качваш футиджа кадъра и то ти премахва даден елемент. Да, и там боравиш имаш някакви параметри и неща, има си някаква работа, но далеч не е тая, в която да влезеш в After Effects и да правиш фрейм по фрейм ти нещата, да. Не. Определено е по-лесно. Това е интересна тема. Браво, Мони, че си се сетил да питаш. Как? Аз да питам нещо свързано с AI. Асене, кажи. Във връзка с това, че каквото качиш в AI, то се използва. Малко авторските права се нарушават по този начин. Окей ли са всички, които работят по продукцията и общо взето рекламодателите да се използва по този начин техния материал? Извинявай, само ще задам въпроса. Аз, за да се чува, микрофоните са тук. Понеже като качваш тези отделни кадри, които минаваш през AI, ти на практика даваш правата за тях. На кой? В част от платформите. Това за първи път го чувам. Наистина? Да. Ти сигурно мисли, че е така? Поне с примерно ChatGPT и тези Quotes и подобните. Абсолютно всеки материал, който качиш, въпрос, който зададеш, информация, която зададеш, този AI. Това е друго. Така ли е и при... Със сигурност го ползват за обучение на AI. Значи, това, което сега тя допълни, е, че всъщност качвайки го с AI, те го ползват за дообучаване на този AI, което 100% го правят. Със сигурност, аз съм почти сигурен, пичове, без да имам никаква информация, че всичко, което качваме в WeTransfer, безплатният 2 гигабайтов WeTransfer, се ползва с обучава AI. За лица, за кадри. Откъде мислите, че всичкото това ще може... Кой беше AI, който сега ще излиза на Adobe? То големия Firefly. Където ще създава... Генерейтив филове на кадри и така нататък. Да, че генерира полета с цветя и така нататък, които изглеждат реални. Всичко това е най-вероятно огромна датабаза, аплодвани някъде стокови кадри и неща. Почти съм сигурен, това си изцяло мое Google има такъв, че YouTube е всичко, тяхно. което аплодваме в платените, в безплатните, WeTransfer, MyAirBridge и така нататък, ги ползват и за тия неща. Така че... пък това подобрява нашата работа. Наскоро слушах, че всъщност докато ползваш на Adobe продукти, те също заимстват информацията, която качваш за подобряване на AI инструментите, които имат. Звучи логично. Да. Тук вече въпрос е това как се отрегулира от законова гледна точка, така че все пак труда, който имаш, да не бъде откраднат мотамо за някой. Да, но той виж и Богос. Той не каза качвам суровите кадри и то ми прави креативния монтаж. Той каза ползвам го като инструмент, нали, ключова дума инструмент. То монтаж не мога да ти направи. Да. Може да ти помогне наистина за някакви чисто технически неща. То вижте, че дори и цветовите корекции, което да кажеш са някакви параметри, измерими стойности. Тия AI софтуерите за цветови корекции, ти мога му кажеш, направи ми Golden Hour. И то просто ти го прави по-златисто. Ама той не мога да направи Golden Hour само на фона, обаче отпред лицето да остане изравнено и така нататък. Това вече трябва лично да го направиш, да си маскираш и така нататък. Най-вероятно след някакво време ще се усъвършенства това нещо, но за момента AI е на ниво бебе. Да. Може би след 5 години ще може. Има го и другия момент, че всъщност AI е нещо като едно време, както се появили становете вместо хората, които са тъчали на ръка и шивашките цехове и машини, които са били. В днешно време тя ги има, но все още имаш хора, които проектират всички тия дрехи, които се шиват. И още има и шивачки. И шивачки, да. Така че AI до голяма степен просто ще ни улесни работата, но тя decision making, това какво наистина работи, как и какво изглежда добре, то ще остане в ръцете на човека и на хората, които имат усет тази посока и са се научили. Така е. Сега това, което се сещам за AI, това, което е възможно с AI, и това вече е проверено, защото сме го пробвали,
Например, имате VoiceOver, който е на английски язик. Искате този VoiceOver да бъде на български, на испански, обаче казан от същия човек. Да. Има AI, който може да го репликира абсолютно по същия начин, същия VoiceOver на същия човек, да го направи на всички възможни езици. Да. Тук обаче трябва да има разрешение от актьора за авторските му права, защото той е неговия глас. Да. И това без негово разрешение не може да се случи или може да ги съди хората, които са го използвали. Да. Така че това е рестриктирано вече. Има някаква регулация. Това го виждам в момента най-близкото нещо, което е свързано с някакви евентуално интелектуална собственост, която може да бъде открадната. И AI. Другото е безопасност. Така си мисля, поне за сега. Да, добре. Монка? Искаш ли да ни питаш нещо? Да. Нещо, ако искаш да споделиш. Много сте симпатични. Писнем много вас. Е приятно тук. Специален въпрос от Виктория Радославова. Смяташ, че Арсенал могат да спечелят купата? Коя купа? Тя попита купата. За мен става въпрос за първенството, по-скоро не за купата. Ами първенството много ми се иска да не сме втория, да сме първи. Но ще видим. Това е хубавото да си фен на отбор, който играе хубав футбол, но и се бори и има наистина стръгъл. И наистина си викаш, тия хора трябва да го направят, трябва да спечелят. Много е приятно да гледаш Арсенал. Най-добрият отбор. След Левски. Супер ги стъпнува. Ами, мисля, че това е най-добрият начин, по който можем да закрием този епизод. Да, само Левски. Пореден епизод, в който се казва само Левски. На вас, зрителите, можем да кажем едно единствено нещо. Гледайте филми. И очаквайте следващия ни епизод. С гост? С гост фотографа Веселин Боришев. Ето, това е много яко. Ако ни отрежеш, ще го отрежем и ние. И това може да го стане. Ако ни отрежеш, ще го отрежем и ние. Много яко.